Скър. Тикток не ме харесва, май да му се подмажа. Филия с метни масло да взема да му намажа. Да го поканя вкъщи да ми седне на масата. Жено, донеси мезе и отвори терасата. Бавам се, не скровай, дай ми моля те момент. Йоани, покажи се, да имаш нов пациент. Да, кажи ми, момчета, шо какъв ти е проблема? Мъчи ме страшна мигрена след последната ми схема. А точно каква е схемата, ако може да уточним? Обичайното лихва е, вика, ще те посетим. То не потънахте в морето, а потънахте в заеми. Ще имате рекати, докато има баба ми. Ама спомням си на баба ми, бях точно като тебе. Нашите нагалено наричаха ме бреме. Ама няма да разправям, виждам избиват и пот. Ето пиша ти рецепта против 20 супер ход. Ах, какъв старта деня, как ли ще завърши смяната? Добре, че никога не идвам треза на ста работа. Какъв ли ще е следващия, преминал през сестрата. Ето че пристига, чувам чука на вратата. Влез, докторе, помагай, живея под огромен стрес. Жена ми бачка в OnlyFans, танцорка на Белли Денс. Да ме кръвнуваше така, майна тя е 200 кила. Сто ще отиграм любовна, яко месец на гърба. Какво да правя като цяло? Я изчезвай наляво, дошъл ми тук да ми се хвали, че го издържа жена. Ми то така и баба знае да се оплаква всеки може. Такива индивиди, прибери си ги боже. Стига толкова за днес, че имам друг ангажимент. И после се припирам в тъпия ми апартамент. Ще завърша със съвет в рапърския ми кабинет. С лекар като мене ще ти трябва майка смет.